Поздрав за всички по случай настъпващите рождествени празници с един кратък отказ от класическото произведение на Чарлз Дикенс „Коледна песен“. Има много неща, от които съм можел да извлека полза, но не съм го направил, смея да кажа, отвърна племенника. Между тях е и Коледата, но положително винаги съм мислил за коледните празници, когато са настъпвали, освен от почита, която се полага на святото им име и първопричина, ако изобщо нещо свързано с тях може да се отдели от това, като за благодатно време, време за добрини, за опрощаване, за милосърдие, приятно време, едничкото ми познато време в дългия календар на годината, когато мъже и жени сякаш по общо съгласие отварят свободно заключените си сърца и поглеждат на по-нищите от тях така, като че ли наистина са им спътници за към гроба, а не като на друга раса същества, тръгнали на други пътешествия. И следователно, Войчо, макар Коледата никога да не е пуснала и зрънце злато или сребро в джоба ми, смятам, че тя наистина ми е донесла добро и ще ми донесе добро и си казвам: Бог да я благослови!